Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продукта от гама на Тека. Това е кухненски смесител от серията Tech Elan Pull Out. Виждате как изглежда самата ръкохватка, движението и нагоре, надолу и настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Смесителят се нарича Pull Out, защото чушурът му се издърпва. Виждате, изкарваме го малко само за да видите самият шлаух и мястото, откъдето се издърпва. Иначе смесителят е изработен от плътен месинг, ръкохватката му изглежда някак си къса, но тя е симпатична, елегантна, плоска, широка, удобна за употреба, е метална, здрава ръкохватка. Целият смесител е с хром иноксово покритие. Височината до чучура е почти 15 см, дължината на чучура е 22,4. Това прави смесителя доста функционален, а като се има предвид и изтеглянето на чучура, посредством което се достига най-далечните краища на коритото или двете корита, в случая на двукоритна мивка, може да се пълни и туба, един наистина функционален.